Рождения ден на Чай да ти го дам да си го основателя изведеш като карата, бе, момче. Виж сега как ще става. чужденците не са особено притеснени и не бързат да напускат страната. Майка ми много се страхува. Как се Важно ми оплаче се с всеки някой ден и за пита мен? дали не искам да се върна. Как Според разбра, че е за плаче, него? защото не е тук. Чете какво пише в А? вестниците. Кажи ми как разбра, че е за него. Знаем, че севернокорейците Ние сме обясни. са плашили с нападения, но не сме кой знае Ах, колко Боже. притеснени. За сега нито едно посолство не е изтеглило персонала си от Пхенян, въпреки предупреждението на севернокорейските власти чужденците да напуснат страната. Мама, момче. Авиокомпаниите не са Гледай го. направили промени в маршрутите. Гледай го! Училището Ти върши сърцето на Да не момче. те гризне. Главният експерт, професор Димитър Йончев в ефира на BTV ще ни помогне да преведем правилно взяла на ли Северна маска? Корея. Добър вечер. Леко миличе. И дръж го така. Ще има ли изстреляна ракета или това е просто блъф? При всички случаи има и блъф. И блъф е влизан Това е ужасно, където го правим. докато страната Рейко. политика. Рей. На граници, не съмнително дали има готовност дори Айде на тати. да се проточат момента. Не, тати, рожденик. Това е много силно оръжие. И действително тази игра на покер никой не може да даде гаранции за следващия ход. Нека да кажем така, има едно високо ниво на провокативност, на провокация от страна Пхенян. За сега това ниво се удържа. Засегнатите евентуално страни, имам предвид Съединените щати, Русия, Китай, Япония и Южна Корея, се стремят